Здравейте, приятели на пречиствателната! Намираме се пред новата ни библиотека и аз искам да благодаря на човека, който прояви най-голяма инициатива и щедра подкрепа при осъществяването на тази наша идея, и това е Албена Ненкова. Здравейте, приятели на пречиствателна! Здравейте, приятели на хората с големи сърца! Когато любезно бях поканена на откриването, година след като посетих за първи път мястото, някак си не ми така звучеше добре да дойда с празни ръце. И това, което ми дойде на ум, беше книги. И с Раденко и с целия негов екип се разбрахме, че е добре едно такова хубаво място да има своята душа. А кое е душата на един дом, на едно пространство, на едно такова красиво място? Това е библиотеката. Речено, сторено. И няколко месеца по-късно, в края на лятото, ето вече библиотеката е факт. Все по-пълна ще бъде, все по-завладяваща ви и съм сигурна, че всеки ще може да намери нещо за себе си. Защото, както казва едно голямо издателство, като слоган, защо не и тук да бъде, да намериш време да четеш е като да намериш време да обичаш. Приятно четене от мен. Докато Албена беше тук при нас, имахме щастието и да видим нейния филм за историята на професор Минко Балкански, както също така ни представи трите негови книги. Силно ги препоръчвам на всеки. Скъпи приятели, каква радост за мен е часове след откриване на библиотеката в Пречиствателна, библиотеката, която се нарича да намериш време да четеш и като намериш време за обичане. Радост за мен е да представя книга и то с филм. Книгата се казва Завет, филма се казва Завет и двете са едно изключително емоционално преживяване, като четене и като гледане, защото се разказва за голямата любов. Любовта с главно Л, защото е между баща и син, син и баща, неподправена завинаги. Става дума за професор Минко Балкански, който тази година стана на 96 години и продължава да чете, продължава да обича и да пише. Приятно гледане! Аз се казвам Албена Ненкова и с радост представям филма. Благодаря ви!